Спри да правиш хит всеки ден. Нямаш нужда от още тренировки. Имаш нужда от сън. Честно, ако единственото време, в което тялото ти почива е докато си връзваш маратонките, не се чуди защо хормоните ти са разбъркани като яйца на тиган. Да, знам, че всички в Инстаграм са в залата в 6 сутринта и са супер алфа, но познай какво. Твоето тяло не е Инстаграм профил и не събира лайкове за най-много изгорени калории за един ден. Истината е, че постоянният стрес от ежедневни, интензивни тренировки, особено тези 45-минутни хит мъчения, изпраща сигнал до мозъка ти, че явно живееш в джунглата и те гони съблезъб тигър. Това качва кортизола до тавана и сваля половината ти хормони в мазето. И после идваш при мен. Ама защо нямам цикъл? Защо се чувствам като блъснат от кола? Защо вместо да свалям килограми ставам по-пухкав? Ето ти един таен трик, който работи всеки път. Вместо да добавяш още тренировки, пробвай да добавиш още почивка. Да, знам, революционно. Ако не си професионален спортист и не се готвиш за Олимпийски игри, ти гарантирам, че ще видиш много по-добри резултати с 2-3 интензивни тренировки на седмица и пълноценен сън, отколкото с 7 дни мъчения и 0 възстановяване. Помни, хормоните ти обичат баланса. И не, баланс не значи да балансираш между пълно изтощение и 3 чаши кафе на ден. Така че, хайде, иди да си легнеш, тялото ти и хормоните ти ще ти благодарят.